Проектът е за събиране и оползотворяване на употребявани дрехи и текстилни материали. Целта е да се осигури лесен начин за разчистване на ненужните дрехи и обувки и така да се предотврати разпиляването им до контейнерите за смесени отпадъци. Идеята съществува от доста години в Западна Европа и Щатите. Решихме, че е крайно време в България да съществува такова нещо, тъй като има необходимост всъщност хората да имат вариант къде да си предават ненужните вече дрехи и обувки, с които понякога се затрупваме. Събирането, транспортирането и последващото оползотворяване се извършва за сметка на компанията, без да се заплаща нищо от общината и данъкоплатците. Първоначално ще бъдат дезинфекцирани, както е изискването на нашето законодателство, след което ще преминат процес подготовка за повторна употреба, при който се отделят съответно йерархията на отпадъците, а именно първо за повторна употреба тези, които са годни в този си вид, второ за материално рециклиране, където се предава на други фирми. В България няма мощности, изнасяме ги за Индия, Гърция или другаде, където има възможност за материално рециклиране. В първи етап на проекта са поставени 5 контейнера в централната градска част и в кварталите Тракия, Добруджа и Боян Българанов. Следовете ще бъдат обслужвани веднъж седмично.